Уважаеми зрители, нашето предаване Студио 18 в съботната вечер продължава. Денят за размисъл. Абсолютно безмислено, устаряло разбиране, но в крайна сметка това няма никакво значение. Така или иначе сега няма да си говорим за политика или поне не в българските мащаби, ще си говорим за икономика, за това, което се случва и като пренареждане на световния, на глобалния икономически ред и разбира се всичко това как може да се отрази на България, за какво трябва да бъдем внимателни. Всички са наясно с някои проблеми с ликвидността на определени банки. Реално спокойно можем да кажем, че две банки фалираха, макар едното да беше завоалирано така и преструктурирано. Всъщност е откровен фалит. Но докъде може да стигне всичко това и как може да се пренаредят нещата? Мой гост е Иван Петков. Добър вечер. Добър вечер. На ваши и на вашите зрители. Да започнем. Хайде да започнем от банките. Сякаш там има и най-много спекулации. Нали? Едва ли не при всеки един фалит, който се обяви, във всяка една държава, България не прави никакво изключение, някой излиза и казва, ето виждате ли, сега почват всички банки да фалират. Разбира се, това не е така, но пък и фалирането на толкова големи банки не било да бъде подценявано. Пример е в предния петък ситуацията с Deutsche Bank. Падна с 15% и това беше атака от един хедж фонд, който заложи 5 милиарда на това, че цените на дадените акции на Deutsche Bank ще паднат. Това беха така наречените къси продажби и му се получи много добре. Прибра колосални печалби. Да разясним на хората. Значи подобни практики не са нищо ново. Да, не са. Може да спечелиш милиарди за буквално няколко часа. Особено ако в момента пазара е изнервен, има проблеми с фундамента, какъвто има в по-големите европейски банки. И просто определени така наречени умни пари или хора, които управляват огромно количество пари, могат да заложат и да съборят голяма банкова институция с солидна банкова история, примерно над 100 години. Ако има вроден някакъв системен проблем, леко натискване с няколко милиарда, които не са огромна сума за днешния свят на финансите, може да събори банка на 150 години, като... Като Deutsche Bank. Да. 15% за един ден. Това беше сериозен спад. Тук има влиянието вече на централните банки. От една страна те се явяват кредитор в последна инстанция. Те ще дадат, особено на по-големите, ще дадат пари, които ще им налеят ликвидност и така ще успеят по някакъв случай или при възможност да ги спасят. Но от друга страна, приучавайки се на тези практики, търговските банки започват да неглижират правилата за управление на риска и сами за което създават. Обаче пък отново централните банки са виновни, защото някак си в спокойни времена сякаш, нали, нямам предвид тук нашия случай с КТБ, нали, тук по-скоро става въпрос за нещо по-различно. Да, докато нали, в нормално функционираща финансова система, централната банка наистина при спокойни времена някак си занижава тези кредити. При спокойни времена и при бум, Централната банка трябва да е кучето пазачно, понеже много лесно и от политическа гледна точка тия лесни времена и лесни пари много трудно се откажеш от тях. Те са като наркотик. И при всяка следваща криза, по принцип, сега системата на щатите, те дигнаха лихвите от 0 до 4% за рекордно бързо време. И се оказа, че... Което ограничи инфлацията при тях. Заради борбата с инфлацията, но се оказа, че финансовата им система не е подготвена. Силикон Вели Банк се оказа, че последната една година не е имал отдел за разпределение на риска, а е имал отдел, който се е занимавал с джендър политики. Да, и хора, които давайки, нали, тук трябва да го изясним, как функционира, нали, тази неприятната страна в банките. Всъщност, риска, отдел риск, който в една банка би трябвало да е най-важния, всъщност в един момент залинява и почва да гледа на всяка една сделка като на бонус за тях самите. Тук има проблема, аз също съм работил в финансов риск на една от големите банки в България с международно участие. Се получава така, че риска в принцип трябва да получава най-големите заплати, но не получава бонус. А когато ти кажат, че ще ти дадат бонус, да дадеш повече и повече кредити, зависиш от растежа,
кучето пазач, какъвто трябва да се явява в нашия случай отдел риск, просто започва да си върши работата. Или да неглижира, за да има финансов интерес. Това е една от наистина един от големите недостатъци, съществуващ и в Европа, и в Съединените щати. Навсякъде. Като... просто в ситуации на бум, нещата започват да се неглижират, неглижират самите си правила. Много интересен случай е това, която беше погълната Credit Suisse. Банка с 150-60 години история, експерти на високо ниво по риска правят две основни грешки. Значи швейцарските банки по принцип са известни със своите добри практики в управление на риска, които са били леко неглижирани на продължителен период от време. Да кажем, че всъщност там поведението е изключително консервативно и строга фискална по принцип, политика би трябвало, се следва. Да. Втория проблем е, че Швейцария обикновено винаги е била, как да кажа, неутрална като държава и не е налагала санкции на никой. Свързано с военната операция между Русия и Украина, войната, просто Швейцария наложи някакви санкции на Русия и много от другите вложители, нали, чужди вложители в швейцарската банка започнаха да се изтеглят, цялата система се изтеглят парите, защото се оплашиха да не би да има следващи санкции за тях. Значи китайци, всъщност, араби... Това са, да, това са част от хора, които почувстваха, че могат да попаднат под някакъв обект на санкции. Някакъв обект на санкции. Които са традиционен година... депозит, всъщност капитал депозиран в швейцарски банки. Да. И в един момент, миналата година, ноември, Националната банка на Саудитска Арабия отпусна няколко милиарда и спаси Credit Suisse. Преди да се случи това да бъде погълнато от най-големата швейцарска банка, арабите излязаха, може би, два дни по-рано и казаха, ние повече пари тям няма да наливаме и спасяваме. Положението е доста сериозно и това доведе до това, че акциите паднаха като камък и после бяха изкупени с държавна гаранция от най-голямата всъщност, банка на Швейцария. Всъщност това е прикриването общо взето на фалита. За да изглежда фалита като фалит, но това не се знае дали няма да е отровното хапче за банката, която ги изкупи, се още има риск. Система. Но понеже на нас не ни е позволено да знаем, в Швейцария банките не са публични дружества, за да можеш да следиш какво става зад балансово, различните деривативни, защото дериватите, това са финансови инструменти, създадени на базата на някаква разлика и се търгуват. И в един момент някои от тия деривати стават толкова големи, че превъзхожда целият капитал на банката и едно малко движение. И едно процент... сриване на пазара, всъщност. Не, малко движение, по някакъв път от 2-3%, защото някои от дериватите да, се нетират. Правилно, дори не е нужен и срив. Така. 2% разлика в неправилната страна при ниско управление на риска може да доведе до огромни сривове на традиционни финансови институции. Добре, крайно време ли е всъщност да се върнем към наистина? Ето тук да погледнем вече по-скоро Европейския съюз. Може би до преди 15 години, а и във връзка с събитията в Гърция, между другото, които бяха сходни. Но и там проблема с търговските банки прехвърлен върху държавата, разбира се, така компенсиран с европейски облигации, но дойде ли времето, в което отново трябва да се започне с доста консервативна финансова политика и времето на печатане на пари, на раздаване на пари, на подаряне на пари. Да. Всичката тази консервативна политика намалява риска, обаче свива и възможността за печалба. И тук е битката между страха и риска и по-голямата възвръщаемост. Защото... Аз само бих добавил и политическия натиск, защото да, това ще се отрази, разбира се, и на много е трудно политика да каже сега трябва да балансираме бюджета, банките се върнат на някаква нормална ситуация да не дават толкова големи кредити и това е адски трудно да се направи такъв финни настройки на икономиката. На теория е много лесно, може да се изчисли като формули и някакви такива неща, но ако трябва да кажем примерно на някой, че трябва да получава по-ниска заплата, защото напоследък са му пораснали доходите, че някои от цените се дигат спекулативно. Много е трудно да се направи регулацията правилно, а иначе е много полезно да имаме консервативна политика, като принцип. Защото ако при една, ще направим една такава алегория или ще пренесеме като шофирането, ако дръпнеш ръчната спирачка твърде рязко на магистралата при висока скорост, може да доведе до това, че не да спреш да катастрофираш по-бързо. И е много трудно
след като имало дълги години, значи от 2008 до 2021, ние изкарахме много дълго време на световни лихви, близки до нулата на централните банки. Нещо, което е трудно да се върне духа в бутилката. Много, да, много рядко се случва. Традиционно на десетина, на 8-10 години има някаква цикличност при... При кризите някакси нормализиране, докато този път нещата не протекват по този начин. Защото случват се различни типове цикли. Едните цикли са, да кажем, 7-11 години, класическия кредитен цикъл. Но другите са много по-дълги цикли, като типа на Кондратиев 40, 60 или 100 години. Не случайно миналата седмица китайският лидер Си Цзиньпин казва, ще дойдат финансови промени, които не са виждани от 100 години. Дали появата на някаква нова БРИКС валута или ще има някаква атака срещу петродолар, предстои да видим. Но както вече споменах, нещата се случват прекалено бързо и малки изменения, това, нали, алегорията с автомобила, който се движи с висока скорост, малки изменения могат да доведат до наистина съкрушителни промени. Много нещо, което не са виждали, примерно, в американската история като хиперинфлация, ако има голям отказ от долара, който малко вероятно, но все пак съществува като сценарий, може да доведе до наистина много големи инфлационни сътресения. Добре, да се подготвяме ли за сценарий тип голямата депресия от първата половина на миналия век, от 20-те години? Това също е възможен сценарий и той е по-възможен от хиперинфлацията, но като проценти, може би 15-20, не е малък процент вероятност да се случи. Защото това идва с големите промени. Структурно появата на изкуствения интелект ще избута от пазара на труда много отрасли, които сега генерират добри доходи. И тия промени ще се случат така, че има един период на транзитен, в който много хора ще останат без работа. Да си го кажем, индустриалната индустриализацията, и след това постиндустриалната епоха. Не че ще се настъпи апокалипсис, но докато има някакви 5 години или 10 години един период на настройване, дори ние не мога да кажем точно, икономистите, нали, разработват се различни сценарии, но никой не мога да каже точно каква ще бъде следващата финансова система. Много популярен е примера с Брентънудската система от 1944 до 1971, което е било златно време за абсолютно всички. Защото златният стандарт е направил така, че всички бизнеси работят в много стабилна среда, заради закотвянето на долара на 35 долара на троян. След това 1971 Никсън излиза и казва, ние трябва това да го прекратиме. Идва петродолар. Най-големите... Само да кажем, че, нали, много хора плачат за златния стандарт, нали, защо се отказват от него, защото той започва, нали, цялата финансова система започва да зависи от добива на злато, което е страничен фактор и затова, нали, се измисля... Не само това. Тук има и заради Виетнамската война и няколко други войни, корейската, които се увеличават твърде много държавните разходи. Държавата в лицето на щатите, които са били тогава абсолютния хегемон, започва да харчи твърде много и се получава, че имаш твърде много долари и твърде малко злато. Първият, който, нали, хваща този проблем, е френският президент Де Гол, който праща един военен кораб и казва, ето ви, доларите, ние искаме злато. И се оказва, че ако дойдат още няколко такива кораба, ще остане без злато. Ще стане съвсем различно, да. Аз това имах преди, че когато изчерпваш наличностите и не можеш да отидеш да купаеш още злато, не като да напечаташ пари. И това, златният стандарт би бил полезен. Въпросът е, че държавите с най-големи златни резерви са предимно на изток, а Федералния резерв не е правил на Форт Нокс, което е главното хранилище на злато. Няма одит от края на 70-те. И не се знае какво реално може да доведе. Петродолара всъщност компенсира това, защото се смята, че залежите могат да бъдат контролирани и добива. Да, но обаче, но ето идва и новия там. Саудитска Арабия направи няколко споразумения, нещо, което не се е случвало буквално от последните 60-70 години.
Саудитска Арабия подписа договор с Китай, че ще му се плаща, техния добив на петрол и на Сауди Арамко, а и в китайски юани. Това е пряк удар по петродолар. И другото, което заради религиозните особености, Китай послужи като някакъв вид посредник между Саудитска Арабия и Иран. Те имат вражда заради шиитски и сунитски ислям, там техни си особености. Връждуваха много, сега се разбраха и това ще доведе до затихване на така прокси конфликта в Йемен, което може би има и своите добри страни. Но поставя под все по-голяма въпросителна настоящия световен финансов ред, а никой не може да каже какво ще бъде след това. Ако като най-обикновения пример е щатите са около 20% от световната икономика, а като резервна валута са 58-59%. Ако това се стигне до някакво нормализиране, Китай има 2% от световните, малко над 2%, почти 3 от световните валутни резерви, а над 20% от световната икономика. В момента, ако се гледа брутния вътрешен продукт по паритет на покупателната способност. Какво ще да рече това? Ами, не тира се, понеже стандарта на живот в Щатите и в Китай е различна, с $100 в Китай можеш да купиш много повече, отколкото с $100 в Щатите. И това нетиране, дори да стигне до някакво нормализиране Китай, до да изравни 20%, които в собствена валута. При Европейския съюз е по-лесно, защото горе-долу неговия дял в валутните резерви е близък до това, което представлява Европейския съюз в което все пак е плод на консервативната фискална политика. По-скоро консервативно, да. Добре, говорихме си преди преданието. Моята теза е, че всъщност Китай много внимават с резките движения. До сега на абсолютно цялото им поведение, особено... Не знаем дали сме достигнали точката на дифуркация, когато едно леко влияние не води до изменения на системата, а системата се съпротивлява до един момент, в който съвсем като сламката, която чупи гръбнака на камилата, не се знае дали самата система не е до такава степен раздута, че малка промяна може да доведе до огромни, ефекта на пеперудата, да доведе до огромни промени в финансовата система. Те дори и да не бързат, може би, примерно, в БРИКС в момента Саудитска Арабия иска да стане член, в който ще следващия удар по петродолар. Аржентина до преди до преди седмица и те искаха да влезат в БРИКС. Вчера онзи ден аржентинският финансов министър кацна на Вашингтон и почва да води разговори за нов заем. Говори се за 45-46 милиарда от международния валутен фонд. Ако само да напомним на хората, Аржентина е държавата, която на всеки 5 години има огромна... и имат за миналата година около 100% официална инфлация. Колко е реалната? Трудно се каже, но със сигурност е над 100. При тях това е ежедневие. Това си е цикличност. Да. От 70-те години насам се случва на всеки 3-4-5 години. Там има някаква цикличност при тях. Те са известни с това, че са имали брутен вътрешен продукт по-голем от този на Италия 1930-та. След това заради липсата на финансова дисциплина, честа смена на правителства и така нататък. И огромно наличие на корупция, да си го казвам. Нали? В един момент една силно развита държава се превръща в държава с, меко казано, огромни икономически проблеми. В края на нашия разговор пак много бързо мина времето. Не мога да ви попитам. Сега в крайна сметка българската икономика е почти незначителна фона тези, за които говорим, но пък е изключително отворена. Тоест, външните влияния по един или друг начин ни се отразяват много бързо и на нас като икономика. Има ли вариант, в който можем да се подготвим за промените? Защото едно е сигурно. Апокалипсис няма да настъпи. И до сега сме виждали... Чак толкова, крайно не. Да, виждали сме различни финансови и икономически кризи, които разместват някакви слоеве, променят драстично пазари, но реално нещата продължават. Можем ли ние да се подготвим за новата промена? За мен това, което се изисква за приемането на еврото, са достатъчно добри критерии. Проблема е, че самите европейски държави не спазват правилото за до 3% дефицит.
не спазват, да видите в една графика колко от дълга спрямо брутния вътрешен продукт отговаря на изискването от 60%, и когато ти започнеш сам да нарушаваш правилата си за финансова дисциплина, това неминуемо ще доведе до някакви проблеми в средносрочен и дългосрочен период. И ако сложим и демографията, нали, тук нещата стават още по-сложни. Тук наистина имаме проблем. Ами, това е да се връщаме към консервативните устои на финансовата ни система. Така, благодаря ви, че бяхте с нас. Надявам се наистина да вникнете в това, което говорим, защото нещата се променят, тръгват в определени посоки. Е хубаво все пак да следим тези тенденции. Останете с нас.